Знаете ли, че начинът, по който ви представят информацията, има огромен ефект върху решенията или действията ви? Пример, ако отидете на лекар и лекарът ви каже, че има 90% шанс за успех в дадената операция, как ще се почувствате? А как бихте се почувствали, ако ви кажа, че има 10% риск за фатален инцидент по време на тази операция? Виждате ли, начинът, по който фреймвам, или защото това се нарича framing biases или рамкирането на дадена гледна точка, е от изключително значение за начинът, по който хората възприемат. Истината е, че много често някои казват, тази храна е с 10% по-малко мазнини. Ама 10% по-малко мазнини от какво? От какво? Тя има ли, т.е. въобще ли няма мазнини или просто има 10% по-малко мазнини? Виждате ли как нон-стоп някой ни рамкира и по този начин ни кара да вземем нерационални, понякога неразумни решения? Защото ако някой ми каже, че газираната напитка на марка Хикс е с 20% по-малко захар, означава ли, че това, че имат, пример, 11 грама захар и това е било с 20% по-малко от предишното, което да речем е било съответно 13 грама захар, е всъщност добре за моето здраве. Но тъй като някой ни го рамкира less sugar или less fat, извиняйте, използвам английски термини, защото понякога и това се чува от рекламните компании, не ни поставя в ситуация за начинът, който ни е представена на дадената информация, ние да вземем подсъзнателни, понякога грешни решения. Напомням ви, че част от предубежденията са най-лесният начин да ни манипулират и ако ме питате от всичките предубеждения, а те са, повярвайте ми, над 100, кои често биват използвани в опаковки, в храна, в областта на това как някой ни убеждава, че нещо е лесно, постижимо, че няма да се наложи да полагате труд и въпреки това ще имате плочки на корема. Това, че някой, ако ви обещае, че ще стане с 20% по-бързо, въобще не означава, че тези 20% по-бързо са по-бързо от какво? От това да правите реално коремни преси и да се храните правилно? Да, може и ако правите тези неща да се получи, но повярвайте ми, ефекта на рамкирането може да бъде използван и от позитивна гледна точка, когато се опитвате да убедите, пример, детето ви, че съответно голяма част от децата също са под средните резултати на изпита по еди какво си. Това тогава може да подскаже, че на детето, че то е като останалите, че рамката, в която влизат, е различна и да го успокоите или да постигнете различни ситуации. Така че имайте предвид за ефекта на рамкирането. Много често бива използван и внимавайте да не се подведете автоматично, когато грабвате продукта от рафта.